Здравейте на всички! Имаше един въпрос в YouTube канала ми. Какво ще правим без теб в интернет пространството, момиче? Няма да ви се наложи да стоите без мен в интернет пространството, тъй като аз няма как просто и така да изчезна. Сега, ако става въпрос за онази личност, Влада, значи аз я избягвам. Не я харесвам много. Тази личност е еманация на почти всичко, което не харесвам. Тя е селско момиче, говори на диалект. Семейството й са от луд-по-луд. И тя не е много за пример, тази жена. Аз за това от доста дълго време ви казвам, че не искам да я виждам, да я чувам. Не искам да посещава Евима. Тя не е нашия идеален клиент в Евима академия. И се разграничавам от нея. Ето вижте сега, как може да имаш гадже, наркобос под всякаква критика. Ама то какво се очаква от тази Влада? Какво се очаква от нея? Тя толкова и акъла. Наркобос, представяте ли си? Знаете ли какво означава това? Е под всякаква критика. Значи, че нейното гадже не се занимава с хубави неща. Сега извинявайте, обаче или пък братовчетка и прашка. Сексолог била на годината. Ходила из Франция назад-напред, се носила като народна песен. Изведнъж става сексолог на годината и се занимава само с глупости, братовчетка й. Айде баба й, нали? Иди дойди. А това нейното куче Джеки? Значи много невъзпитано куче. Просто цялото й семейство са хвани единия, шибни другия. Не мога. Така че тази личност просто не искам да се занимавам с нея, защото тя се опитва да ми съсипва живота. Да. Бъркат ме с нея, защото много си приличаме просто. Външно. Честно казано и вътрешно. Доста си приличаме. Но тя казва много неща, които не са за казване. Може ли да ходиш само и да говориш? Това било, онова било. И да изваждаш на хората кирливите ризи. Кой иска така? Никой. И аз не искам. Така че с мен ще се виждате, с нея не знам. Просто аз се разграничавам от нея. Не искам да ме следи, тя ме следи. Вчера на ъгъла излизам от академията и я виждам наднича и зад един ъгъл. Знаете ли колко е лошо така? Не е хубаво. Как така? Да си гледа нейния живот. Залепила се за мен като гербова марка. И се опитва да ми уронва престижа. Не става така. Така че не знам просто. Те нейните скетчове си остават в TikTok, защото аз си хакнах страницата във Facebook и я изтрих там, дето се беше кръстила Владини вълнения. Хората не я искат. И аз не я искам. А който я иска, в TikTok има там. В Евима Beauty Academy съм я оставила всичките скетчове, защото са все пак толкова труд, толкова емблематични. Все пак не мога да си крива душата. И в YouTube. Там също има една нейна секция Владини вълнения, където качвам и мои неща. И така, няма да изчезна от интернет пространството. Тепърва всичко хубаво предстои. Приятен ви ден!